вниманието на насилието над животни. И да, всички игнорират нормалните животни, но всички до някъде игнорират нормалните животни, но най-вече костенурките. Нека да видите клипа. Първото нещо, което да коментирам в този клип е, че това са боядисани костенурки, което често го практикуват в Китай и такива държави. Да, боядисват ги живи, което най-често тази боя ги натравя и те умират. Второто нещо е какво сипа, поне да готви с вода. Третото нещо, тази костенурка беше сварена жива. Четвъртото нещо, защо по дяволите ще готвиш бебе костенурка? И последното, защо трябваше да га гръмнеш? Поне да имаш малко респект към това животно, което нищо не ти е направило и ти го свари жив. Който е с мене, да лайкне и да се абонира, като видите такива хора, такива канали, моля ви се, репортвайте. Тези трябва да паднат, не трябва да оставяме хора да мъчат и да убиват животните по този начин. Да спасим костенурките и всяко животинче, което бъде измъчвано.